Уважаеми господин председател на Българската академия на науките, драги академици, член-кореспонденти, професори, писатели, художници, музиканти и прекрасни жени, почитателки на Богомил Райнов и на Николай Райнов. Днес е особено събитие, то е 3 в 1, нещо като естетически хет-трик. 145 години от създаването на Българска академия на науките, 125 години от рождението на Николай Райнов и 95 години от рождението на Богомил Райнов. Светлин Русев, маестрото, известен със своята неизтощима естетическа иновативност и енергия, роди тази идея за тази вечер, която се провежда, разбира се, под егидата на БАН и е посветена на тези три важни годишнини. И покрай формалните поводи на това честване има и един нов естетически факт, прекрасен, току-що излезе една книга, която е дело като оформление и издание на академик Светлин Русев. И аз вървях през вятъра на Срещен. Това е книга с някои от най-важните емблематични стихотворения на Богомил Райнов, с неговите поправки. Това е фототипно факсимилно издание и с рисунки на самият Богомил Райнов. Много рядко се публикуват негови творби. Така че ще видите тази книга с стихотворения, посветени на самия Светлин Русев, на любимата му Соня, която е тук в залата, и на някои негови близки хора. Радваме се, че именно в салона на БАН се прави тази вечер на двамата велики наши творци. Нека да припомня в началото, че в българската история последните 120-130 години има само няколко случая на баща и син, които са различни по мащаб и насока на творчество, но сравними по талант и по принос за културното развитие на България. Петко и Пенчо Славейкови, Гео и Леда Милеви, ето и Николай и Богомил Райнови. Сега след малко ще чуете думи за творчеството на Николай Райнов, за Богомил Райнов. Така че моята роля е само да давам думата на тези, които ще говорят след мене. Искам само да ви обърна внимание, че отвън има десетина издания. Едно уникално издание. Пак е дело на академик Светлин Русев, албум Посланник на свободата. Това е най-пълният за сега, най-пълното издание на пластическото творчество на Николай Райнов, както и няколко студии, които за първи път се публикуват специално за символиката на орнаменталното изкуство и за старото българско изкуство. Това са ръкописи, които беше съхранил самия Богомил Райнов, бяха разчетени своевременно от специалисти и ние ги публикувахме. Така че този албум е много ценен посланник на свободата, той е снабден с предговор на Светлин Русев и самата тази метафора е създадена от Светлин Русев, посланник на светлината, като обемна метафора за приноса на Николай Райнов. Нека сега позволете ми в началото да поканя на сцената председателя на Българската академия на науките, Стефан Воденичаров. Добре дошли в големия салон на Българската академия. Днес сме тук заедно да почетем двама почути българи. Бащата и синът Райнови. Събитието е в чест на дън на турци, чието съдба е свързана не само с българската култура, образование, изкуство, но и с Българската академия на науките, като научен и духовен център на отечеството. Академик Николай Райнов е редовен член на БАН от 1945 година, а член-кореспондент Богомил Райнов е приет БАН от 1974 година. На същото време днес има представители на семейството, роднини, приятели, които също може би ще искат да споделят нещо лично, да разкажат свои спомени за тези две многостранни, сложни и противоречиви личности, които нарядко са били хулени и отново превъзкравени и реабилитирани. Бащата и синът споделят съкровенно за живота си, правят една сметка за себе си. Академик Николай Райнов пише: много неволя и бедност изпитах, за което се радвам,
Начинах от това да диря отворя сам себе си и се не предадох никому. Ходих много на Иснашенско. Ходих и по изток. Търсих следите на загубени духовни движения. Срещнах скъпи хора. Видях неща, за които няма и перо. Живях всякак. Много неща учих, много науки ми трябваха. Износах лиха впечатленията, давани на другите. Те се появиха една по една книгите ми. В много от тях има изповед. Който знае да ги чете, ще ми види какъв съм и какъв съм бил. Една такава изповед е книга на загадките, където поета слял се с героя с болка възкликва. Животът се свърши. Моите дървеса мъртвеят. Листата ми окапаха. Нити ми повехнаха. Аз донесах чертозите на непознатия само пепел. Непознат Боже, върни ми земята. Дай ми отново кръвта на земните векове, що тупкаха сърцето ми при всеки спомен за живота. Дай ми тленното безсмъртие на мига. Неудовлетвореност прозира и от стиховете на Симеон Богомил, който изпълнен с тъга обръща поглед назад. Какво ли исках от живота, що нямах нищо да му дам? Не носих джоба си бъркноти, зато и не преживях момента. Баща и син, една кръв, две големи личности със своите съмнения, тързания, лутани и търсене на душата. Ще се възползвам от случая да приветствам семейството им и потомците на горно-джумайски опълченец, деец за национално освобождение Иван Райнов. В техния род има много учени, педагози, писатели, художници, скулптори, артисти, режисьори. Николай Райнов, Стоян Райнов, Боян Райнов, Стела Райнова, Богомил Райнов, Диана Райнова, Иванка Райнова, другата Диана Теофана. Във вяните на наследниците Николай Райнов, определен от Гео Милев, като един гениален мъж, един изполински мозък, тече и кръвта на рубана професор Асен Златаров, основоположникът на биохимията България. Рикси членове на фамилията са прославили и прославят България по света. За да се роди голям учен, творец, човек на изкуството, трябва внимателно и с любов да се поддържат, развиват и предават от поколение на поколение ум, дух и талант. Казах, че събитието е академично, по замисъл, доколкото се състои в Академия на науките, но всъщност може да погледнем на него като ново семейно тържество. Тържество на семейство, което е обединено от преклонението си пред силата на ума и духа. Още от древността мъдрите ни предци твърдят, че всичко, което човек трябва да иска от живота е духовна светлина. Нека да има повече духовна светлина и повече българи да я даряват. Благодаря ви. Както винаги при такива случаи има безброй поздравителни адреси. Само ще ви прочета три реда от поздравителния адрес на председателя на Народното събрание Михаил Миков до председателя на БАН. Уважаеми господин академик Воденичаров, моля да предадете на организаторите и участниците в паметната вечер, посветена на 125 години от рождението на академик Николай Райнов и 95 години от рождението на неговия син. Писателя Богомил Райнов, искрени поздравления. Достойно за уважение, че именно Българска академия на науките организира това честване в памет на две знакови имена в българската литература. Сега ще чуем думи на академик Светлин Русев и преди той да дойде към сцената да добавя, че в залата са освен Соня, любимите дъщери на Богомил, Диана, Маня и Ваня, Иванка, ако е дошла от Виена, и приятели негови, особено на Богомил, хора, които дълги години работеха с Богомил, художници, които са илюстрирали негови книги и които споделят духовния му подвиг и, разбира се, най-добрият министър на културата за всички времена, самият Георги Йорданов. Заповядай се от него. Уважаеми дами и господа, 125 години от рождението на Николай Райнов и 95 от рождението на Богомил Райнов ни събраха на паметна среща. Струва ми се, че поводът е много по-сериозен от протоколната почет към личността на Богомил Райнов и Николай Райнов.
Като че ли не беше много отдавна, всъщност е било преди 40 години, получил 75 годишната рождение Николай Райнов, откривахме негова самостоятелна изложба в галерията на улица Раковски. И 10 години по-късно, отново с по-голяма юбилейна изложба, ни отбелязва 95 години от неговото рождение в изложбите зала на Шипка 6. При тези и следващи години преживяхме много и различни превратности на времето. Разделихме се с стари иллюзии и създадохме нови. Изграждахме и разрушавахме преди да се градим. Изпълвахме времето с Осана и Разпниго. Объркани във вярата си, живееха със съмненията, смисъл на вчера и днес и безнадежността на утре. Прихвърляйки стари относително по-нови материали, с които сме отбелязали различни поводи за спомен и памет на Николай Райнов, имам чувството, че времето е спряло в някакво духовно пространство, което съхранява тайнството, извисено, необозримо и трудно обяснимо в човешките мерки дело на Николай Райнов. Опитвах и с някакъв нов, по-съвременен прочит да мина през това пространство, но отново се връща към неизменните вечни стойности на вечното в тази духовна енциклопедия, наречена Николай Райнов. С изненада приоткривах колко малко познаваме и колко малко знаем за мисията на този самороден аристократ, когато съдбата е определила да се скита в миналото, в красотата на родния език, библейски прозрения, природни и вселенски зависимости, за да ни разкрие простотата и величията на човешкия дух. Гордо възвеличавам време на исторически иллюзии и жестоко потъпкам житейското жедеве и дещата. Николай Райнов го обгърна с много любов, милост и опрощение. Видя го не паднал ли гордо възправен, а когато се възправя. От всички белези на стъпки по пътя аз съм харесал само стъпките, що си лутат, споделя в предговора си към вечни поеми. Всеки, който поне малко знае за какво става дума, разбира, че е трудно да се постигне, дори като обща информация, респектираща всеобхватност, дълбочината и страната неповторимост на творческото човешко присъствие на най-високи издигнатите духовно личности на нацията. Оказва се обаче, че не по-малко трудно е да се заобиколи неговото място в развитието на българска култура. Принудени се да определят както тези, които забраниха някого юбилейно, така и тези, които чествайки го през 1948 година, го съветваха как да пише и с лека ръка отричиха и оспорваха едно дело, което в най-добрия случай не познаваха или по-точно бяха извън неговите човешки и творчески процедения. Има една снимка на това честване на Николай Райнов, когато произнася словото си, по което по-късно се опитах да го рисувам и което казва много повече от най-тежки думи за дълбочината на преживяването. Поет, билетрис, график, декоратор, философ и моралист, учен и изследовател, преводач и майстор на българската реч, всъщност все повече ясно, че други тези, които са били близки до Николай Райнов, които са общували с човека и мислителя, които са следвали неговите делнични стъпки заедно с уроците на учителя, търсики сложния свят на духовното смисъл и обяснение на необяснимото, дори за тези, кои лично са го познавали и наричали бай Николай, с онази фамилиарност, близост, която големия българин предоставя така, както огромният дръз се навежда, за да могат неговите спътници да разговарят с него като равни с равен. Дори и за тях Николай Райнов е от тези изненади, за които се казва еднакво неподготвени и в частните, и в частните прояви, и в цялостното значение. Пътят, който е изминал Николай Райнов, докато стигне до завършената поетика на своя красив декоративен стил и колкото индивидуален, толкова е поучителен. Природата той рисува и следва като творец, който не само знае и познава структурата на нейните форми, но ги сваща и тълкува като и да са една цялост, при която тревите, пипероите, хълмовите, дървета, цъфнаните полски цветя,
всичко е еднакво достойно за внимание и същи реално всичко съдържа в себе си, смисъл и значението на една Вселена. При лицето на природата автор се прекланя с онази любов и пиетет, които притежават само тези, които могат да усетят нейния вътрешен смисъл и живот. Чувстваш дълбоко природата и света, по-точно носиш ги в себе си като прозрение, опит и познание. Николай Ренов създава своя приказно-декоративен стил, не просто на базата на една изящна декоративна стилистика и владението на нейните принципи, или на основа на странно въображение, а нещо по-съществено. Усета се за богатство и красота на природата, като материализиран израз на една висша духовност, при която разбирането за вътрешна структура на света е органично съчетано с приказно фантастична красота на неговите конкретни форми. Или както сам авторът казва, природата и цветята, и звездите, и човекът, и снежинките, и ароматът, всичко обладава невидимия скелет, облечен в видими форми, в него си крият именно тия форми. Николай Ренов, човекът, който виждаше повече от видимото, можеше с търпението на знаещите и възторга на детето, застои пред простите билки и цветя, съчетавайки любовта си към точната истина, съображението на поета, аналитичната мисъл с прозрението на сърцето. Един разцъфнал цвят, едно изразително своята неповторима приказна дърво или странната кръста на една златна птица, това е обикновената природа. Но погледнете на онзи поглед, за който зрението не е просто само начин за информация, а проникване в сърцевината на природните форми, понеже взаимоотношения и стички връзки, при които прекрасното се разкрива в неговия най-чи приказно фантастичен вид. В едно колкото декоративно, толкова емоционално смислово пространство, при което основното и структурното, реалното и реалното са органично вплетени като скъпоценни камъни в един свят на слънце и красота, на изтънченост и чистота, на мига и блям по непостижимото. Странни червени, виолетови, сложни усиления, златисто и жълто тонове са превърнали дърветата, водата, небето и земята, приказна Вселена. Родена и създадена като слънчев път за човека, една мрачна и потискаща действителност. И ако днес оцелява от времето, като последен на светлината и чистотата, това дело продължава да ни вълнува, то ни малко не е, защото е близко до един възглед, който молата към мистичност отново преоткрива, защото неговата опора е света на природните форми и техния смисъл. В истините възможност на пластичките стойности и преди всичко на неповторимата духовност на Твореца. Някъде в първите класове на гимназията откри за себе си история на изкуството на Николай Ренов. Най-напред един двутомник, също както разбрах по-късно от Богомилов, материал доста грубо е съкращаван от издателя. За щастие малко по-късно 12-те тома ме откриха чутен духовен свят, който бях въведен с един колкото образен, толкова и брилянтно красив език. Могъщето на Микеланджело, дълбочината Рембрандт, драмата на Ван Гог, духовна чисто на Жан Терер, египетския писар и Мона Лиза, античната култура и светът на модерното изкуство се смесаха в юношкото ми създание привлекателни, мамещи, мистични и загадъчни уроци, които трайно завинаги бедяха артистичното ни възпитание. В академията бях закъснявал за магичния федерал Николай Ренов. Единствената ми среща с него беше като студент първа година, но не в полумрака на слона, в който чешеше беседи си, а е преизпращането му тук, в тази сграда, в онзи тайствен свят, който още преживи в лида си и гидаше като свой дом. По ново време Николай Рейновата история беше билязана като идеалистическа и ние препоръчка да я ползвам освен като фактология. Но както обикновено става, забранение плотния постулат и вкусът на тази забрана ни помогна да откинем духовни истини, различни и съвместими материалистическата нормативност. В финал от своите книги мисли, че човекът е образно, по повод изкуствения жен кариер, Николай Ренов пише: едни се бладят от физиономичното, други предимно от душевно, трети интересуват духовното.
Едва ли има друг наш автор, при който такава завършена степен духовното, неговата най-съзвържателна всъщност да прилага на цялото му колосално дело. Духовното разбрано в неговата цялост на творческо, човешко и гражданско поведение. Духовното като стремеж и път, духовното като върховна мерка, като смисъл и управление на човека и неговото действие. Във всички области на човешкото знание, изкуство и морал, до които се е докоснал с изборитнещата мисъл на този човек легенда, а всъщност обикновен зетар, духовното е най-сърцено, което води човешките мисъл, въображение, скорости, които ни познават исторически времеви и стилови прегради. Онази истина, която разкрива реалното в отвъдното, за да се върне отново при нас, приказните видения на художника, подразумението на Сиромах Лазар, богомилски легенди и слънчи и приказки, и в онзи средновековен български княз на надеждата, наречен от народа Боян Магът. А може би във всичко и всички, поели път на изпитанието и стремение към онези върхове на вярата и началото, при които светът става не само по-голям, но и по-красив и по-добър. В този смисъл Николай Ренов се остава не само един голям пример, но един от онези учители за всички, за тези, които бяха негови ученици и приятели, за тези, които захаряха да станат такива, за всички, които могат да заслужат правото да се нарекат негови ученици, Николай Ренов и днес и утре, и онзи голям мислик, при който самосъвършенстването е закон, съмнението критерий, надеждата отговорност и жизнението труд. Онзи голям изпит, на който оценките си слагат истина. Иска ми се да вярвам, че обремененото ни от интернет информация съзнание само тези, които разговарят с личността. Идеята на ръководство на БАН да срещи с тези годишният Николай Ренов и Богомил Ренов, идеята с академик Воденичаров, поне за мен е много повече от паметна вечер. Връзката е колкото генетично обоснована и обременена от различията между бащата и сина, толкова и основания за равенство в много и различни духовни, исторически, нравствени и творчески измерения, които са колкото близко, толкова и далече в артистичното си човешко поведение. Митологизирането и демонизирането на бащата и сина и натоварването е с толкова мними и реални истини, до голяма степен отдалечава образи от сложната им житейска съдба. В този смисъл, това, което се споделя за Богомил е само лично, без претенция на наместването на един, толкова сложен и разостранен творец в оценките на времето. Колкото и странно да е, за Богомил е прекалено, но да ни каже рисково да си пише и прекалено късно да го предоткриване, когато времето е без нашите пристрастия, с неговите сурови закони, си поставя делото му в онази истинска творческа, човешка, обществена съизмеримост, която днес е трудно да постигнем. Когато обидите и огорченията, незарастаните обществени рани все още кървят, политически страсти и личностни драми, и реалните оценки за хора, съдби и поведение, все още са част от днешния ден, трудно ще стигне до сложната, противоречива и драматична съда на Богомил Райновите пътища за никъде. Сами аз малко или много бях привилегирован да бъда близко до него, може би заради слабостта му още от първата му деща труда към това, което рисувах. Не знам колко години, 7 или 8, станаха от неговото заминаване, а присъствие му и сега е близко и осезаемо, както на времето, когато идваше ателието ми да видя последните ми работи, аз притеснен очаквах пестеливото му одобрение. Всичко свързано с него е толкова ясно определено. Ръкописи, картини, гравири, разговори, срещи с хора и събития изплуват някъде от времето, идват и се заминават заедно с пътника, за да се завърнат отново. Вече ли завчер беше последния разговор в болницата. Вече днес е била първата среща след журито на младежката и глобна и всички години след това. Последните години приидване на пусни Богомил съвсем се беше откъснал от привидност и една действителност, която не го прие,
но и той беше отхвърлял много преди разделата иллюзията за третия път. Много преди поетичното прозрение, стой, тук е краят на пътя. Всъщност, когато Богомил беше между нас, знаехме, че го имаме. Може би да закъсняваме за среща, да отлагаме неотложните неща, знаехме, че той ни очаква там някъде в полумрака, след картините, африканските скулптури, след книгите и някаква необяснима духовна мистерия, която носеше присъствието. Тя, която би трябвало да го няма, непрекъсна се да връща тук, сред земната ни греховност, с някой непознат ръкопис, с нещо, което ми забравили преди години, а сега си го спомняме като вчера. Нещо, което може би е било или е трябвало да бъде. Искаме или не, искат или не, и тези, които не можеха да го понасят, защото ги измазваше могъщно превъзходство, и тези, които имаха основание да го ненавиждат, и тези, които се респектираха от духовните пространства, в които живееше, и малкото, които имаха мярка, позволява се да казах, които си въобразявахме, че го надбираме, всички, които по-своему и различно се бяха докоснени да отговоря, ще бъдат белязани. И ще бъдат наказани да страдат от омраза си, други ще носят огорчените изпитания си, трети – наградени от съдбата, която ги беше срещнала с него като учител и приятел. Не ни е дадено да знаем къде са тези, които са ни напуснали. Въпреки това искаме се да вярвам, че там някъде в вселенската безкрайност майката е приотила драматична на своя неспокоен 8 годишен син. А прощавата мъдрост на бащата мълчаливо разговаря за вечното и мимолетното със своя неразумен рано пораснал сил, пропуснал нормално време за раждане. Отродени, здрача между две войни, с тяхна под заплахата на третата. До епилога, написан на края на дните. Пропусна случай да се покая. Бесилен да родел не мях. Загърбе лада, но далеч от рая, останах пак на ничия земя. Надниках историческото живение на Богомил, което преди беше само лична територия. Дори тези, които мислим, че познавам в изумение от организацията, последователността е висока степен на извежда на всичко, до който се е докосвал неспокойния му дух. Богомил остави завършени остри и полемични издавани произведения, с които продължи да тревожи самодоволното ни ежедневие. Преминаването в света на отвъдното и донеси покой нито на него, нито на тези, които трудно го разбираха и още по-трудно понасиха интелектуалното му превъзходство. Прихвърляйки дори само част от графични сбирки на Богомил, необясними ни остава огромната нужда и професионална следователска работа, която я завърши ей така, че не между другото. Все повече разбираме и съжаляваме, че увлечен от мимолетни грижи и проблеми, не успяхме поне частично да осъзнаем уроките си на учителя. За Богомил Райнов, писателът, автор на любовен календар, пътищата ни като човекът на глава тайната в името на отца, изследовател, критик, мислител и колекционер, максимът за мъртво или хубаво, или нищо е неприложимо. Времето работи за него облачно и тревожно. Той все още е тук в формата на земното присъствие. Не уредил житейските проблеми, нито своето, нито чуждите и не разрешил загадките на вечността. Не знам дали било на несъските някакви по пътеките, а вселенските по книжки, все още търсики и намираемото и някакъв тук наблизо дописа вечно довършеното земно дело, заедно със спасителната роча на стария. Не знам. Съзнавам греховното си пристрастие, когато става дума за Богомил, но и ние никога не сме имали мярка, както да сложим пътеки на душата, не знаем откъде е изпратен в живота, така и за творческия ръст на тази изключителна личност, която бродеше безсънните нощи, духовни територии, извън пределите на човешките възможности. Днес повече очаквам Богомил Райнов за над общоприетите категории. Недостъпен за обърканите творчески, морални и граждански критерии. Понятието голям, изключително отговорен, позиция, време, виновен, са бедни и немощни, като смисъл и съдържание, ако трябва да определим този сложен свят,
който тайнството на неговото заделстваха делнището, обикновеното, реалното си и реалното. Богомил беше от тези самотни избраници на времето, натворен със сложна и тежка карма, която той страда дълбоко и ранимо. Чистотата на младежки си идеали да плати с истоката на убити иллюзии, безсмислени битки със свои чужди и една наранена вера. Той бръкна в душата си белезим и козметика, както младсина бих си усмили. Написа, може би, най-тежки и съкровени изповедни градове. В името на отца и колкото равносметка, толкова и жестока изповед на тръбач останал без тръба. И до сега струйката под, която се е стичала по гърба му, когато е правил критични оценки на делото на баща му си, усещаме като острието на нож върху съвестта ни. Тези, които искат да го видят смазане на ден, трябваше да срещат само смазващото му мълчание. Едно мълчание, в което драматичната равносметка беше на горд и висен дух. Минал отвъд измамната света на човешки страсти и пристрастия. Богомил Райнов беше голямо кръстовище, на което се пресича пътищата, исторически съдби и лични драми. Място, на което всички изкуства разговаряха между си на ти. Сложна, дълбока, многостранна и противоречива фигура, творец с огромно дело, с многопосочни измерения, които е трудно да се избере днес. Искаме се да вярвам, че бъдеще ще бъде по-мъдро и по-малко обременено от безумните представители на днешния ден. И ще открие самотата на един горд и висен дух, трудния път на себепознанието, неафиширания самосъд и спасение. Накрая, някъде в далечната 1957 година, половет на разказа Юнгфрау от книгата «Човекът на ъгъла», Илия Бешков му изпраща кратко писмо. Драги Богомиле, прочетох разказа за швейцарското момиче във влака. Браво! За това момиче така подробно бъбрещо за себе си, седът може да не знае нищо. Но този, който го гледа, седнал в купето и го слуша търпеливо, великодушно и мъдро, е поет и прекрасен герой и автор. Това не е разказ, а лирика. А който не е поет, направо е разтварял отробата на майка си. Сърдечно ти поздравя, Бешков. Благодаря. Благодарим на майстор Русев. Сега едно поздравление от млад талант Светлин Христов, ученик от курса на професор Куртев. Ще ви поздрави с първа част от соната на Бетовен.
продуцент и актьор, е подготвил няколко видеа, от които ще си припомним живия Богомил Райнов. Уважаеми господин председател, уважаеми членове на канцелария на Светлин Русев, задачата ми е много трудна, защото през неговия ярко индивидуален прочит на историята и фактите, събитията и персонажите изглеждат по много специален начин. Като историк на изкуството, обаче, и все още преподавател в Националната художествена академия, аз се радвам, че виждам тук господин ректора, професор Кокалов и други колеги. Ще си позволя да припомня накратко основните факти около професионалното формиране на академик Николай Райнов и приноса му за развитието на науката, история на изкуството и изкуствознание в България. Затова той има заслуги не само като преподавател в Художествената академия, но и като изследовател, значението на чието пионерски публикации в областта ще се постарая да изтъкна. Николай Райнов е завършил духовна семинария в София през 1908 година. После следва философия в Софийския университет, но в крайна сметка завършва специалността декоративни изкуства в Държавното художествено индустриално училище в София през 1919 година. В периода 1922-1925 година заема длъжността главен библиотекар в Народната библиотека в Пловдив. По искане на Съюза на българските писатели е командирован от Министерството на народната просвета в Париж да специализира пластично изкуство и остава там до 1927 година. В периода 1927-1950 този целият период е професор по история на изкуството в Националната художествена академия в София. И така, първата институция, в която започва да се преподава история на изкуството, е Националната художествена академия. Първоначално това е Държавното художествено-индустриално парисовално училище. Първото е открито на 1 октомври 1996 година с указ номер 4 от 16 януари 1996, подписан от княз Фердинанд, който узаконява една от най-старите институции за висше образование в България. За създаването на това висше учебно заведение се застъпват видни български интелектуалци. Ето какво казва Константин Величков в речта си, произнесена на 28 януари 1895 година в защита на законопроекта за Държавното рисовално училище. Цитирам. Ни един образован човек, поне, който има право да носи това име, не може да не знае, че изкуството е изградило оная великолепна триумфална арка, през която минаха науката и свободата и хвърлиха своите зари върху човечеството. Край на цитата. През 1921 година Държавното рисовално училище е преименувано на Художествена академия. По това време известният български живописец Антон Митов слага началото на поредица от публични лекции по история на изкуството, които имат невероятен успех сред културната публика в София. Те са били илюстрирани с светливи картини, както ги наричат тогава, предшественици на съвременните диапозитиви,
показвани с примитивен проекционен апарат, невиждан до тогава у нас и наричан магичен фенер. Светлин Русев също го е виждал. Апаратът се пази днес в Художествената академия като реликва. През 1927 година Николай Райнов приема преподавателското място, предложено му там като професор по история на изкуството и семейството му се връща от Пловдив в София. Той продължава лекциите на Антон Митов. Така се формира неговата най-ранна в България история на пластичните изкуства. 1931-1939, 12 тома, уникалното и изключително ценно издание, което е на ваше разположение и днес в библиотеката на Националната художествена академия, се състои от 12 тома с прекрасни приложения и е оказало огромно влияние в развитието на българската култура. Текстовете, които Николай Райнов пише за някои от най-големите европейски художници, Леонардо да Винчи, Тициан, Веронезе и най-вече Рембрандт, са между най-дълбоко аналитичните и същевременно атрактивни текстове в историята на изкуството у нас. Някои от тях са преиздадени в великолепното издание на Светлин Русев и Иван Границки, озаглавено Николай Райнов, посланникът на светлината. През 1928 година Райнов издава и малък художествен речник. За пръв път в България, от края на 20-те години, живопис, архитектура, скулптура, графика. Ако говорим за науката и история на изкуството, трябва специално да изтъкнем пионерската роля на Николай Райнов в изучаване на важни явления от изкуството на българското възраждане. Каква е ситуацията на нашата наука в началото на 30-те години на миналия век? Припомням, че най-старата институция, в която започва изучаването на българското изкуство, е археологическия музей, създаден още през 1892. Първоначално се нарича Народен музей и включва три сбирки – старовековна, нумизматична, етнографска. За публиката е открит тържествено през 1905. През 1906 етнографската сбирка е отделена в Етнографския институт с музей, който съществува до днес. През 1909 музеят е преименуван на Народен археологически музей, като са му възложили функции по съхранение на паметниците на културата. В тази институция започват изследванията върху античността и средновековието. Свързаният с него Български археологически институт е частен научно-изследователски институт, основан през 20-та година и създаден по европейски модел. За пръв негов директор е избран доктор Богдан Филов, бивш директор на Народния музей и професор по археология в Софийския университет, който именно е автор на първите изследвания, забележете, върху античното и средновековното изкуство. И така, в началото на 30-те години на 20 век проучванията върху средновековното и античното изкуство вече дават първите сериозни резултати. Но изучаването на изкуството от 18-19 век, период известен в българската история като национално възраждане, все още се намира пред прага на научното си развитие. Този факт не може да бъде обяснен с липсата на обществен интерес към епохата на Възраждането, тъкмо обратното. По това време вече съществуват сериозни разработки върху мирогледните предпоставки и обществено-историческия развой на Възраждането, дори върху литературата от този период. Това стимулира и обществен интерес към изкуството, но данните за него са все още твърде оскъдни,
а специалистите твърде малко. И тук пръв Николай Райнов посвещава сериозно научно изследване на един частен, но съществен за проблематиката на възрожденското изкуство въпрос, а именно графиката на Николай Павлович. Текстът е публикуван в годишника на Народната библиотека в Пловдив, още докато е там през 1922 година. В този труд проблемите на графиката се разглеждат успоредно с проблемите на другите жанрове от периода. В него намираме редица нови постановки. Например, проблема за съотношението между изобразително изкуство и литература. Цели 10 години по-късно Богдан Филов също посвещава своя труд на възраждането на българското изкуство, такова е заглавието. Независимо от това как оценяваме днес приноса на тези пионерски публикации, явно е, че те се опитват да запълнят една болезнено чувство на празнина, да удовлетворят една духовна нужда. Но явно е и друго. Известните по това време факти са твърде оскъдни и недостатъчни, за да аргументират убедително каквото и да било обобщение. И тук е мястото да отбележа друг пионерски труд на Николай Райнов от 1925 година. Озаглавен «Орнамент и буква» в славянските ръкописи на Народната библиотека в Пловдив. Това изследване, ценено високо от специалистите и до днес, представлява пръв по рода си опит да се систематизират по възможност всички разновидности на орнамента или орнаменталните мотиви в украсата на ръкописната книга, да се разкрие по възможност тяхната символика и идеологическа функция. Една по-популярна версия на тази своя работа Райнов представя в студията «Езикът на българската орнаментика» през 1943 година, която е отпечатана вече в вече споменатия от мен том на Светлин Русев и Иван Границки. И още, в продължение на 2 години Николай Райнов изследва също така всички копривщински надгробни плочи и надписи, върху които публикува изчерпателна монография. Първи обстойни проучвания и върху българската дърворезба срещаме сред неговите творби. Тези разностранни изследвания на важни образци на българското изобразително изкуство го водят до интересното обобщение, озаглавено «Народностни особености на нашето старо изкуство» 1942, пак отпечатано в този красив сборник «Посланникът на светлината». По-нататък, Николай Райнов има съществени заслуги за организирането на хуманитарните институти в БАН. Понеже сме БАН, трябва да кажа за това. Напомням, че след Втората световна война в България особено се актуализира и проблемът за отношението към културното наследство, а заедно с това и въпросът за написване на история на българското изкуство. Културната политика на държавата стимулира разгръщането на широка дейност за изучаване на паметниците на културата и за развиване на музейното дело. През 1947 година Българска академия на науките и по-точно към нейния литературно-художествен клон са основани три института, ръководени от трима академици. Институт за литература с ръководител академик Николай Райнов, Институт за музика с ръководител академик Петко Стайнов и Институт за изобразителни изкуства с ръководител академик Иван Лазаров. По-късно, през 1988 Институтът за изобразителни изкуства и Институтът за музикознание се обединяват в един Институт за изкуствознание, който днес се нарича Институт за изследване на изкуствата.
за научен ръководител, не щатен, най-напред, а по-късно за директор на Института за изобразителни изкуства е бил избран професор Иван Лазаров и той остава на този пост до смъртта си на 4 ноември 1952 година. Поканени са да постъпят като нещатни членове на института още археолози, историци и прочие от историко-филологическия клон. Андрей Протич, Никола Мавродинов, Кръстю Миятев, протоиерей Иван Гошев и Димитър Димитров, а Николай Райнов също участва в работата на института като изкуствовед. Още самия подбор на сътрудници, водещи археолози, изкуствоведи и проучватели на църковните старини, предопределя насоките на работа в съответния институт. Тези насоки са очертани още в един от първите доклади на директора. Цитирам, първата задача на института, заявява Иван Лазаров, е да събере нашето художествено наследство, създадено от народа, да го систематизира по такъв начин, че да може да се открият всички основни начала, характеризиращи средствата на народния творец. Форма, колорит и други, които са му давали възможност да създаде едно голямо изкуство, което е удовлетворявало и задоволявало естетичната нужда на народа и е въздействало за културното му развитие. Край на цитата. Основа за института, както при създаването му, така и през цялото му съществуване до днес, остава проблематиката, свързана с художественото наследство по българските земи. И в известен смисъл това са проблемите, заложени от Николай Райнов в неговата на изследователска дейност. Преподаването на история на пластичните изкуства в България продължава. Разбира се, там и само там, където Николай Райнов е започнал да я преподава. Но има определено развитие. Именно в Националната художествена академия през 1970 година за първи път у нас се обособява катедра изкуствознание, а от 1979 съществува и специалност изкуствознание. Днес студентите от тази специалност в Националната художествена академия получават специализирана подготовка в областта на пластичните изкуства, съвременните естетически теории и художествени практики на българската и световната художествена култура. Тук трябва да кажа, че именно млади изкуствоведи са писали интересни изследвания за други членове от фамилията Райнови. Има едно за Стоян Райнов, който е един от големите специалисти по керамика, а също така и за Боян Райнов, който е в Париж развил своята кариера много успешно. И така, специалността изкуствознание подготвя бакалаври и магистри, които извършват научно-изследователска работа и могат да бъдат музейни работници, галеристи, куратори, художествени критици и редактори в специализирани издания и културни институции, експерти по различните видове визуални изкуства, менеджери, преподаватели по история на изкуствата и така нататък. И винаги ще помним пионерите, първопроходците, на чието постижения се опираме и днес, преподаваме ги и ги препредаваме от поколение на поколение в съответствие с буквалния смисъл на думата традиция. Благодаря.